Здравейте хора, съм Петър Томшев и извинявам се за дългото прекъсване, което направих, но сега днес ще се опитам да кача още едно видео и както виждате с напълно различен отбор съм в нападение. Златан Ибрахимович, той вече не е част от ПСЖ от Манчестър Юнайтед, но както и да е, ще играем един матч в Дивизия 1, именно срещу отбора на ПСЖ. Да видим как ще се представим. Давам контакти на Кавани. Но вижте отпред Лаказет, Ибрахимович и Кавани. Според мен това е много добро трио. Но първо да видим как ще се представят те. Започваме. Също Пари Сен-Жермен. Хора, днес ще се опитам да кача още едно видео, но не ви гарантирам, че ще го кача, ще се опитам. Но най-вероятно ще го кача. Ето Ибрахимович, Кавани, Лаказет. Ето го шведът. За Анхел Ди Мария. Ди Мария не стана тук. Лаказет с топката. Продължава за Ди Мария за Кавани. Трябваше да намери Ибрахимович. Сега именно той от Пари Сен-Жермен с топката. Ибрахимович подава за Рабиот. Рабиот търси Ди Мария. Анхел Ди Мария навлиза Умити. Много добре там се намесва. За Стефан Шарауи. Шарауи за Кавани. Фаулира на Едизон Кавани. Умити подава за Ибрахимович. Той финтира именно себе си, но от ПСЖ. Сега много добра възможност за Анхел Ди Мария, но Давид Луис показва своята класа. Рабиот. Верати. Лаказет за Ибра. Не успя. Ибрахимович да стигне до тази топка. Ето го. Много добри действия. Умити. Баса. За Ибра. Какъв пас за Александър Лаказет, но той не успя да стигне до топката. Но Марко Верати е сега с топката. Дали той ще... Не успя. Но Златан. Бърка Златан. Добре, тук класа Диара за Александър Лаказет. Той може безпроблемно да премине Давид Луис. Лъска си топката на Давид Луис. Тук показва класа. Защо на него можех да върна на Златан Ибрахимович? Защо фифата така бъгна? Анхел Ди Мария. За Едизон Кавани. Анхел Ди Мария отнема. Александър Лаказет опита тук нещо класно, но не му се получи. Ди Мария. Лаказет стига до топката, не успя да игра с нея. И сега ще свършим първото полувреме. Елшарауи там играе с глава. Ибрахимович и край на първото полувреме. Добро полувреме за нас. Жалко, че не отбелязахме гол. Ние нямаме удар към техната врата, май те нямат, но трябва да промислят дистанция на Ибра. Ди Мария. Тиаго Мота. Рабиот. Давид Луис. Мота отново. За Блейс Матуиди. Рабиот. Ласана Диара не може да се намеси. Марко Верати го прави. Ласана Диара. За Александър Лаказет. Много добре тук Александър Лаказет. Пуска си топката на спринт. Грешно решение от моя страна. Трябваше да я пусна на Златан Ибрахимович. И това беше 99% гол, но както и да е.
Сега отново Ибрахимович. За Анхел Ди Мария. Ел Шарави там показва своята класа. За Единсон Кавани. Кавани за Ибрахимович. Не успя там Единсон Кавани да отнеме. Ибрахимович. Той пуска много добър пас към Анхел Ди Мария. Рабиот с топката. Към Ауриер. За Златан Ибрахимович! Изстрел! Гол! Ибрахимович открива резултата за Пари Сен-Жермен. Потресени сме, дами и господа. Ибрахимович открива резултата за Пари Сен-Жермен и ние сме потресени. Един удар, един точен, един гол. Просто нямам думи. Много груб фал на Тиаго Силва. Това ще му коства червения картон. Виж само тук Александър Лаказет. Обърна се много добре и хора, не исках да я дигна, но... Добре! Много добре! Ето, че не исках да я дигна, но нещата се получиха и Александър Лаказет връща надеждите. 1-1, Александър Лаказет, много добре! Ето центрирането на Златан Ибрахимович. И много добрата игра с глава на Александър Лаказет. Много добре. 74-та минута в матча. Лаказет ни връща надеждите. Ибрахимович за Блейс Матуиди. Добре се на Александър Лаказет. Шанс да пробие по крилото, не успя. Ласана Диара. За Александър Лаказет. Тръгва вече той на скорост. Анхел Ди Мария продължава да владее. Ди Мария. Става опасно там Анхел Ди Мария. За Златан Ибрахимович! Какъв пропуск! Какъв пропуск на шведа! Какъв наистина много голям пропуск на шведа и това ще ни коства равенството. Да. Равенство срещу отбора на Пари Сен-Жермен. Да, хора, това беше от този клип. Ако ви е това беше всичко от този клип, хора. Надявам се ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк. Абонирайте се за да не изпуснете клип от този канал. Аз бях Фредър Дълшев. До следващото видео.